загуба, и то втора в първенството, може би тежката програма в Европа, защо каза Яни. Не може да търсим оправдание. Говорихме преди матча за това нещо, че трудно се играе винаги след матч в Европа, но ние трябва да покажем характер и да излеземе този матч, да го изграем и да победиме. Знаехме, че отбора на Локомотив София ще бъде доста агресивен и може би така до някъде ние не влязохме по същия начин в матча. Като че ли не останахте доволен от хората, които пуснахте за сметка на титулярите, след като ги сменихте на почивката? Така е, трябваше да направим някаква промяна, губихме резултата, играта изобщо не се получаваше и така това доведе до тази промяна. Доколко все пак бяха възстановени футболистите след тежко пътуване, гостуване и предстоящ наш друг? Със сигурност имало някаква умора в тях, но пак казвам, аз затова опитах да направя няколко промени, за да може да им дам някакъв шанс за възстановяване, но пък от друга страна трябваше и да подходим сериозно към този матч, защото искаме да го спечелим преди матча. Не създадехте обаче много положение, май само едно реално. Така е. Първото по време мисля, че на Карагирен и Винсент имаше една суматоха вътре и като цяло един удар второто по време на Селенец, което е напълно недостатъчно. Каква е причината за това? Ами пак казвам, не се получаваше тази игра, която да контролираме топката. Може би до някъде се подведахме по играта и на съперника и започнахме с изритени дълги топки да играем. Там е единоборство и затова. А сега за Копенхаген как ще процедирате, как ще ги възстановите, дигнете? Ами, както и до сега, в смисъл ще направим всичко възможно, така всеки един от тях да е готов на 100%, защото в лицето на Копенхаген срещаме един много сериозен противник. Защо не поискахте отлагане? Другите два евро участника се отложиха вече. Не сме го мислили това нещо. Просто матчът така бързо дойде със Словачко, може би бяхме фокусирани там и изобщо не сме мислили за това нещо. Благодаря.